Грейсън Алън направи 7 крачки. Да, Поне. step back, up and under, хоп степ и стрелба. Аз разбирам, че трябва да... не го разбирам. В смисъл, винаги, нали, са им давали някакъв аванс на NBA играчите, да не са им свърли толкова много крачки, нали, такива, които не са от толкова голямо значение, не се забелязва, ама това тази година преминава всякакви граници, според мен. Напълно съм съгласен и за мен, аз ти го казвах и преди, още по неприятното и това, което реално е най-лошото в случая, е, че то бива поощрявано. В смисъл, в коментарите, дори като слушам коментаторите по време на матча, какъв футбол